Здравейте, хора! Стъмбъл гайс, въобще не е бъгава. Въобще не ми бъгва. На. Стъмбъл гайс не бъгва. Окей. Губих си половината джемове, предполагам. Нека да видим. Абсолютно да. Изгубих си половината джемове. Въобще не бъгва Стъмбъл гайс, брат. Въобще не бъгва Стъмбъл гайс. Нема що, баце. Преди малко умрях. Абе, направо си е бългът. Да се надяваме да направим нещо по-хубаво като предишния път, защото не е много добре работата. Да, не мога казвам Р. Не е проблем, нали? Ако е проблем, ще се постаря да го науча да го казвам, брат. Гледай какво ме правят. Добре дошла, шефке на мама. Аз стегам. Ел. Балерина капучина. Внимание! Чие е това дете и защо Май казах Р. Май казах Р. Малко шумка. Чей малко. Окей. Пак вече знаем шорта за... Обичам пирати. Виждам. Но обувките не стават. Тук му натресваме една песница на това. Има така. Какво друго не Брат, тая игра ме мрази. О, брат, там половината паднаха, ни останахме трима. Аз ще назова храна, а вие ще кажете на Макс. Не, всъщност сме останали 1, 2, 4, 8 човека. О, наборох се. Фак, наборох се. Гадно. Който ще се качва тук да бъде готов да бъде изтрескан. Никой не беше качил тук. Никой не беше изтрескан. Брат, баш Назаре ще ме отвърли. Батар, умри, бе. Чакай. Аре, бе. То бат... Така брат ще ми натреса някоя песница това. Ама брат, аз продължавам го бия. Да, брат, то вече ме намрази. Брат, аз съм много добър в минаване с пръстени. Колко тъпо го казах. Брат, аз съм... Пау! Защо не ви каза? Надя можеше да купи новите Хифтон. Налека се изригнах. Ого, да, брат, он мъж реши да се мръдне. Тук е направо зигзаг. Дай! Не! Брат, чай да си изпаца, като се правя добър. Тук гледайте тук параната. Ми останахме тия пичове, да победим, за да си върнем малко джемовете, които играта ми махна. Някой аз загубих като тъпак и ми бъгна играта, изкараме и ми бати джемовете ми отиде в кофата. Ама това е друг въпрос. Така има двама бота, Куивула, така, и Сабина. И ето. Ми натреса един песник, след малко ще го разпорим. Още един път ми натреса един песник. Да, брат, имам 10% много яко. Много яко. Гледай, бе! Мама, каза, че си чудовище и миришеш на 1000 въшки. Като татковите, не като мамините. Коя майка ти? Емили Бътлър. Ясно. Опа. Да си патиш къде ме ударя една песница след малко. Аз след малко, преди малко, брат. Аз не знам какво говоря. Аз съм най-добре в цялата игра, брат. Никой не мога да пипне. Надявам се. Умираш! И така, момчета, пича не умря. Много съжалявам. Здравей,
Но се надявахме всички да умре, нали така? Никой не ме е предал, нали така? Защо? Защото Виж го, бе. Бати слагя. заделих, ще отида за неандерталските крака на сестра ти. Едно задно, предно, странично салто в едно. Не мога го видим заради тия купчета, го набием един бацът. Да вземе трудно решение, нито да поеме отговорност за ужасните си дни. Не умря. След като опитахте ризото с гъби от Турбомакс, някой има ли... Ако на него му направих път, което не ми хареса. Някой... Правя си моите трича, които с цялата Стамбул Гайс аудитория го знае. се самопочиства. Невероятно. Така. Нали? И готово. Само с 2 бутона. Така. Бъди си пръв. За сорбе от Турбомакс. Не се разберем така. И така, в 20, което е нищо. Искам този пич да се окачи и му набием една писница. Моето любимо трикче. Както казах, уредът се самопочиства. Нека оставим патица. Ще правим едно нещо, момчета. Когато решиш да се правиш на добър, но не си. Правилно е да не оставяме да се... Или си! Не! Брат! Заплете се, всеки ме убива по този начин! Какво? Не е яко! Какъв е смисълът от самопочистването? Буквално не е яко! Пари! Последно с това му юморчето, брат, то не работеше шибаното юморче. И шибаните ми джемове пак ги няма. Сложно. Заради цялата шибана игра. 12. Ще взима всички. Пак се изрезох, за което пак се извинявам. Забранена. С това ще направи Извинете. истинския удар. Но просто съм и нервен. Колко часа? 11. Не, толкова късно. Не, 3 часа преди Христа. Но просто виждам твърде много контент от този клип за шортове. Твърде много контент виждам. И затова, момчета, очаквайте доста шортове. И момичета. Не пренебрегвам никой да не каже нищо. Да чета и започнах да пишеш. Да след да му ударим това. Това, което каза за Да умре? Какво става? Виждаме.